Намираме се в Загреб, столицата на Хърватия, в една квартира, която е много хубава. Има много хубави дворчета, оградени с хращчета и много хубава малка тераса. Но това не е всичко. Самата квартира е много хубава. Стаите са много приятни за спане. Банята не е нещо, кой знае какво, но е точно това, което ти трябва. Има си всички необходими екстри. А сега стигаме до най-интересната част. Точно така, това е мезонет. Има вътрешно стълбище. И всичко необходимо. Телевизор, уредба. Ето на този креват спах аз. Много, много интересна масичка има. Стара шевна машина и резервна тоалетна. Оказва се, че Загреб е много хубав град. Има освен един голям площад, който вече сме виждали. Има и много хубава стара част с къщи, като в Прага. Ще го видим по-късно днес. Ето това е кухнята. И интересното е, че има прозорци към двора. И докато готвиш, можеш да си гледаш улицата и двора. Колата е паркирана там. И в момента се товари, отиваме да помагаме.
Намираме се в Любляна. Часът е 8 без 10. Твърде много се отклонихме от програмата, но мия маки на капите со Загреб и закъсняхме, но на нас не ни пука. Пием словенско кафе в заведение Словенска къща, Словения Хича. Точно срещу срещу розовата сграда, която е по всички снимки на Словения и на Любляна. Ето там се вижда. Също така пием. Тя обаче изпита словенска бира Union. Тя обаче изпита, хубава е. Хубава била. И нещо много интересно, медо вино. Супер, много вкусно, опитай го. Било с алкохол. Като лекьор, ама понеже ще караме, ще си го изсипем в една бутилка. Очакват ни около 340 км до Виченца, Италия. Граница няма. Границите бяха до Хърватия и Словения, след това граници няма. Така че от тук нататък ни чакат около 3 часа път до Словения. Леко закъсняваме, но на нас не ни пука и се разхождаме и ще продължим да се разхождаме по каналите, които наподобяват Венеция, тъй като сме близко до Венеция, но повече прилича, има повече северно влияние и повече прилича на Амстердам. Даже много. Сградите са с италианско влияние, но има и леко австрийско влияние, а градчето е много хубаво, интересно, малко, около 300 000 жители. И няма абсолютно нищо интересно, голямо за гледане, просто е много приятно да се разходиш по уличките и да ги разгледаш. Имаше едно интересно нещо на центъра, някакъв изкуствен дъжд, не знам какво е. Изкуствен дъжд просто валеше на едно кръгло място, на едно място във формата на кръг с диаметър около 4-5 метра, валеше от някъде. Интересно, имаше даже знак. И това е общо взето от тук Словения. Може да се види много интересно канала от тук, от тази тераска. Ето, това е заведението. И так.